Ако търсите зарядна станция с възможност за заплащане на зарежданията в обществени зони или система с интегриран енергиен мениджмънт за до 250 зарядни точки, мога да ви представя идеалното решение. Най-добрият начин да го постигнете е с нашата зарядна станция iCharge Sion Pro. Здравейте и добре дошли в поредното видео на Шрак Техник. Казвам се Маркус Есбюхъл и днес ще ви представя нашата зарядна станция iCharge Sion Pro. Независимо дали става въпрос за обществен паркинг, хотел или търговски център, нашата зарядна станция е идеалното решение за обществени зони. Зарядната станция е подходяща за употреба както на закрито, така и на открито и може да бъде инсталирана бързо и лесно. Просто свържете електромобила, удостоверете се и започнете зареждането. Процесът на зареждане може да бъде заплащан. Подходяща за обществени паркинги, фирмени паркинги, хотели и търговски центрове, станцията е идеална за места, където е необходимо да се контролира или заплаща процесът на зареждане. Зарядната станция Sion е австрийски продукт с TÜV сертификат, който впечатлява с компактен и модерен дизайн. Здравият корпус позволява използването и както на закрито, така и на открито. Ние поставяме акцент на качеството на зарядната станция, поради което използваме компоненти от промишлен клас, вместо да залагаме на опростени решения с печатна платка за управление. Зарядната станция е оборудвана с множество интерфейси и може лесно да се интегрира в енергийна система за управление с фотоволтаици. Станцията разполага с интегриран енергиен мениджмънт, който позволява управление на до 250 зарядни точки. Можете да избирате между статично с фиксирана максимална мощност или динамично управление, за да осигурите оптимално използване на електрическата енергия. Ако зареждането трябва да бъде заплащано, зарядната станция може да бъде свързана с различни платформи за фактуриране. Благодарение на онлайн връзката чрез стандартизирания OSPI, интерфейс и интегрирания електромер, процесите на зареждане могат да бъдат фактурирани лесно и сигурно. Важно е зарядната станция да бъде инсталирана от квалифициран електротехник. В заключение, нашият iCharge Sion Pro е идеалното решение за безопасно зареждане на електромобили в обществени зони с възможност за заплащане и управление на натоварването. За повече информация относно нашата гама iCharge Sion, ви каним да разгледате и останалите ни видеа.